Асаламу алейкум! Днес ще говоря за името на Аллах Ел-Бади. То се превежда като Първосъздателя. Среща се само веднъж в Сура Бакара, 117 аят. Казва се следното. Първосъздателя на небесата и на земята. И щом реши нещо, казва му само бъди и то става. Субхан Аллах, за Аллах е толкова лесно да създаде всичко, което съществува и на което сме свидетели и всичко, за което дори ние самите не знаем и не подозираме. И само като си представим, че за Аллах е лесно да създаде земята и небесата, нещо толкова обширно и дори толкова непонятно за нас, което не можем да обхванем с нашия човешки мозък и с нашия човешки разум. Защото наистина Вселената, това е нещо безкрайно. Човешката наука не може да достигне до всяко едно кътче на тази Вселена. А Аллах Субханаху ва Тааля я е създал толкова перфектна, за да можем ние да бъдем тук и да живеем на тази земя. И как тогава да нямаме доверие на Аллах, че когато искаме нещо от Него, Той не може да ни го даде. Разбира се, Аллах може да ни даде абсолютно всичко, защото за Него това е лесно. Той казва само бъди и то става. Така че нека винаги да разчитаме на Аллах, да се прекланяме пред Него и пред Неговото величие, с което Той е създал всичко и на което ние сме свидетели. Ассаламу алейкум, арахметуллахи, баракатуху.